Секунда, внимание, Константиново! Диджей Венци е на микрофона. Специален, тежък, ексклюзивен ремикс за тримата най-силни, за тримата братя: Христо Велев, Господин Димов, Михаил Николов. Опа! Диджей Венци ви почва! Кларнета да свири, баса да цепи. Константиново купонът пак започва. Всеки вдига чаша, никой тук не спира. Трима братя тук здраво стъпват на почва. Музиката свири, на купона се увличат. Христо Велев идва, мъжът на място. Имаш го! Думата му тежи, пред нищо не спира. Вдигайте ръцете, става много тясно. Той за своите братя живота си избира. Христо, Господин и Михаил, трима братя вдигат днес купона. В Константиново всеки е открил как се пази на честа закона. За Велев, Димов и за Николов диджей Венци гърми, баса цепи. На здраве за селото, на здраве за братята, за тях всичко свети. Само за Христо Велев, само за Господин Димов и за Михаил Николов, на здраве от диджей Венци. Върти, върти, счупи ги! Вторият е тука, Господин Димов, със сърце голямо, така е, весел в компания, верен до край. На него винаги можеш да подпреш рамо. Как се прави купон, той най-добре знае. А Михаил Николов води дружината с пламък. Давай, Мишо! Млад упорит и с поглед напред. Волята му е здрава, по-яка от камък. За Константиново той носи късмет. Христо, Господин и Михаил, трима братя вдигат днес купона. В Константиново всеки е открил как се пази на честа закона. За Велев, Димов и за Николов диджей Венци гърми, баса цепи. На здраве за селото, на здраве за братята, за тях всичко свети. Трима братя, три гръмотевици. Константиново се тресе от бас. Христо, Господин, Михаил, брат за брата до край и на макс. Това беше специалният поздрав от мен, диджей Венци, за Велев, Димов и Николов. Само така, момчета, за здраве и само напред!